Ден първи, докато стигна до сделка. Това е реалистична поредица, която ще направя, докато всъщност стигна до сделка с недвижим имот. Аз съм Александър Мачев, брокер на недвижими имоти от 5 години и сега ще ви взимам с мен всеки един ден, докато не направим сделка. Вчера започнах работа в нова агенция и стартирам от нулата. Имам само един активен имот, който в момента продавам. Имам един единствен купувач, с който работя, но той е доста специфичен, така че трудно се стига до сделка с него. Това е единствения старт, който имам в новата агенция и всъщност в момента като брокер. В момента отиваме на оглед в центъра на София, където ще гледаме цяла сграда с тези мои специфични клиенти. Сградата не се рекламира никъде, няма да се рекламира никъде и това са единствените купувачи, които имам и работя с тях от няколко години насам. Имал съм точно една единствена сделка с тях, но винаги са за да им изпращам такива проекти, с които могат да се заемат. Това е всичко, което имам в момента. Имам един оглед с един купувач, един активен апартамент, който продавам в момента 300 в Драгалевци и един апартамент, който ще взимам в Кръстова Вара. Това е абсолютно всичко, така че сега отиваме на оглед. Прибрах се от огледа, мина много добре, стискаме палци. Сега сядам да обработя едно видео на имот и след това малко почивка. Тук снимахме един апартамент, който се продава в Павлово. Това трябва да го качим в социалните мрежи. Тук имаме един звяр, който се препича и чака да му отворя вратата. Абе, какво правиш, бе, звяр? Къде е другия звяр? Ето го другия звяр. Когато казах, че имам да почивам, след това излъгах. Трябва да се обадим, за да организираме среща за взимане на апартамента. Ден едно го приключваме с един супер оглед. I pray. Приключваме го с организирана среща за петък, което всъщност ден едно е вторник, така че петък е след 3 дена. Там ще разписваме 300 апартамент в Кръстова Вада и ще правим видео естествено. И го приключваме с оговорено видео за утре, където ще снимаме Пилатес студио, което се продава. Така че ден едно малко бавен, все още навлизаме в новите системи на агенцията. И така приключва ден едно. Последвайте, за да не изпуснете и ден 2.